Здравейте, аз съм Мал Хакер и днес ще теглим томболата в сървъра Gameplay България. Бях обещал да тегля на 75 съба и ги достигнах, за което ви благодаря. Така, нека припомним какво беше томболата. Получавате ето този сет Protection 10, Unbreaking 10, Respiration 8, меч Ninja Sharpness 5 Smite 5 Knockback 2 Fire Effect 3 Walking 3. Получавате легове и току-що добавих още 16 лега към наградата. Получавате също и брат в Smite 9, Sharpness 9, Fire Effect 7 и Walking 6. Така, и нека да преминем направо към теглището. И здравейте отново. Така, сега ще видим кой спечели цялата томбола. Пак казвам, победителя ще бъде само един и късмет на всички. И това е Илия Кинг 100. Честито, Илия, ще ти пиша след като кача клипа в Skype. И абонирайте се за мен и очаквайте още томболи и довиждане.